приятели, ядете съм си лейпа, че няма батерия. Това ми е сабата. Това ми е сито, ви дайте един палец, не знам това моето видео ли, не знам, ама да ме патни, дайте един палец. И сега почваме сега, но чакайте Дудата Петър, сега. Хора, гледайте да дайте моя канал. Дудата Петър, България. Дудата Петър, България. Тилон си България. Чакайте видео, къде Тилон си България. България. Пишете България. Хора, ступай тези тупи япани. Не мога да повярвам просто какви огромни егоисти сте! Чов, Никол, престани вече! С какво да престана? С това, че нямам абсолютно никакви приятели? Ма ти какво не разбра? Ти дай това, че ме съкратиха от работа? Това, че в Германия живота стана скъп? Или че ние с майка ти по някакъв начин трябва да си стъпим на краката? Сега ще останаме малко в България, да знаеш. Ясно, виждам. Значи изобщо не ви пука за мен. Огромни егоисти! Никол, върни се! Никол, събуди се! Никол, ставай, не искам да закъсняваш още първи ден за училище, моля те! Оф, не моля те, остави ме поне да се наспа. Изобщо не искам да ги виждам тези умствено изостанали индивиди. Виж какво, няма да повтарям, ставай, закъсняваш. Виж сега, знам, че ти е трудно, обаче всичко ще се нареди, ще отидеш в новото училище, ще си намериш нови приятели, ще си прекарвате добре време заедно. Баща ти така или иначе рано или късно ще си намери нова, по-добре платена работа в Германия и ще се върнем пак там. Така ще имаш приятели хем в България, хем в Германия. Хайде ставай сега, моля те, защото не искам да закъсняваш на училище, нямам време да ти приготвям закуска, затова ето ти тези две корнита. Стигнат. Айде, моля. А къде е малкият досадник? 100 пъти съм ти казала да не наричаш сестра ти така. Името й е Виктория. Детето стана рано, оправи се и баща ти я закара за училище. Айде сега и ти. Ясно, айде. Айде. Извинете, тук е 11 Б клас. Ти трябва да си новата ученичка от Германия, нали така? Ако ти кажа ай, това яре, бай, ще се тръгнеш ли? Габи! Виждам, че вашия випуск учи от 4 години немски език и това, че можеш да броиш само до 3, говори предостатъчно за теб. Това заболя! Стеляко! Не да ми разбереш как се справям с такива... Габриела, сядай долу, защото ще те прата при директора. Извинявай, Никол, представи се. Казвам се Никол, до сега съм живяла 10 години в Германия, като трябваше да се преместим в момента в България, защото нашите ги съкратиха от работа. А сега си бедна вече, така ли? С какво се занимаваш в свободното си време? Ами, през свободното ми време обичам да пиша текстове на песни. Супер, хайде излез тук малко да ни попееш, сцената е твоя. Така, ученици, днес Габриела цял следобед ще изкара в кабинета на директора. Моля, не, няма как да оставите да ходим към директора. Партията на Георгия е по-късно и няма кой да ни закара. Ей, Селянко. Ама да сте мислили, като сте говорили, момичета. Господине. Моля те, намери някъде да седнеш. И то като гледам май няма къде. Ами ако Виктор си махне кръка от стола, ще има къде да седнеш. Аре, мъкни ти, бе, раде те... Така, ето още една желанието за директора този следобед, ще си правите компания там. Поне няма да сме. Бете. Чакайте сега. Ей, видях, че ти стана... Петър, не отчитувам си България. Окей, Света, не ти искам съжаленията. Не те съжалявам, просто ти казвам, че Габриела може да е изключително злобна, особено когато не харесва някого. Например, преди година подпали шкафчето на едно момиче, защото я била прередила в лавката. Супер, само че аз нямам шкафче, така че не мисля, че мен това ме засяга особено много.
Разбрах, че се занимаваш с музика. Аз също. Ако искаш някой път, може да не измислиме нещо. Аз не се занимавам с музика, аз просто пиша текстове на песни. Добре, същото е. Ти пишеш текстове на песни, аз свиря на китара, хич ме няма с текстовете, някой път може да се видим, да направим нещо. Искаш ли номера ми, дай? Не смяташе, че е много странно да искаш да се запишеш номер, като дори не се познаваме. Тогава да се запознаем, аз съм Виктор. Не, мерси, ако ми потребваш за нещо, просто ще ти звънна. Айде, чао. Чао! Wait. Give people what they want. Give them life. Момиче, Виктора, пишно ми. Ще ти звънна. Айде, чао. Чао! Хора, според мен не е късно да отидем още на партито. Напротив, аз мисля, че вече е късно. Оле, ужас! Колко много хора има и ние не сме там. Само заради тази прошлачка. Да, утре всички ще говорят за партито и само ние не сме били там. Абе, спокойно бе, момичета, какво сте се притеснили? Това момиче изобщо си няма на представа с кого си има работа. И сега какво ще правим? Вие елате с мен в нас, аз ще ви обясня. Здрасти, мила. Как? Съм там, че имам това лейб. Това е лейб, където сети... Опа! Лейб, къде сети, така че... Аз съм на лейба. Лейб, къде сети, моля... Къде сети? Там, камерата. Гледате ли? Да, всякъде. Първия ден в новото училище. Страхотно! Всички ме тормозеха, бяха отвратителни и изобщо не ми хареса. Край! Никол, защо си толкова негативна? Не се ли запозна поне с един човек? Запознах се с едно момче, ама то беше... Опа, дойдохме в България и почнахме с гаджетцата. Мъкни, досадник малък. Никол! Така де. Ако ме беше оставила да довърша, казах, че се запознах с това момче, но той е супер странно, искаше да пишеме текстове на песни. Това е страхотно, ти винаги си искала да правиш точно това. Какво му отговори? Казах му, че е странен и просто си тръгна. Ох, Никол, защо винаги отблъскваш хората от себе си? Момчето се е заинтересувало от тебе и ти пак си го отблъснала. Искам утре да му се извиниш и след училище да го поканиш на вечеря в къщи. Ясна ли съм? Ама, мамо! Всъщност е хубаво още днес да му се извиниш. Той ми дай телефония си номер, ма не искам да му звъна. О, казах вече. Добре! Айде! Ало? Ало, Викторе, извинявай, Никол е новото момиче. Добре, дадох ти номера си, звъниш ми, значи първа стъпка е изпълнена. Сега трябва да се видим. Ами, то като цяло аз просто исках да ти звъна да ти се извина, нали, понеже бях малко по-груба днес и мама каза да те покана на вечера като цяло и след това може да наблегнем на музика след вечера. Майка ти ли ме кани или ти? Аз те кана, но като цяло мама предложи. То добре, обаче утре ще е твърде късно да ми се реваншираш. Какво имаш предвид? Не е това, което си помисли. До вечера Георги, по-известен като Джака... Джака ли? Да, Джака, защото пие много Джак. Той ме покани... На което по принцип аз отказах да ходя, защото не ми се ходи сам. Обаче сега ми звънна, че са се освободили 2 места. Та се чудех, искаш ли да дойдеш с мен? Мама 100% няма да ме пусне. Айде бе, Ника, не си ли ходила на партита преди? Колко пъти ти казах да не ми викаш Ника? Как? Ника! Прати ми локация къде си ти, за да мина да те взема и да видим как ще изкараме от вас. Не, моля те, не съм сигурна. Хайде де, момичета, помогнете ми да измислим идея да се поставим малката селянка. Ами ако и напълниме чантата
С уния малките гадни ларвички, де ползват рибарите. Или по-хубаво с хлебарки. Да. Момичета, не. Това е изтъркано. Трябва ни нещо по-добро. Трябва ни нещо, което ще го има навсякъде в училищния вестник, дори по групите. Ами дай да проверим нещо гадно в интернет. Само ще си сипа вода. Мира, че си гений. Какво бе? Ела с мен, после ще си сипеш вода. Мисля, че съм готова. Ало. Ало, готова ли си да си лоша, Ника? Оф, моля те, казах ти да не ми викаш повече така. Добре, де, сега трябва да измислим как ще те изкараме от вас, така че да не видят вашите. Ти имаш ли някакви идеи? Ти не се притеснявай за това. Аз ще се оправя. Само ме чакай долу. If you're a small business, you need a payments partner that makes getting paid effortless. Go Cardless offers automated collection, timely payments, lower fees, and less manual admin than card payments. Just set up your payments in our online merchant dashboard to enjoy payment collection without any stress. Не мога да повярвам в този дъжд. Как ти се навих на акъла да дойда с теб? Ти остави дъжда, ще мине на облаки, ама ти що седна отзад? Да не сме в такси? Защото де да знам, може да ми направиш нещо на предната седалка, да му отвлечеш. Откъде да знам? Мога да отвлека и от задната седалка. И освен това, точно тебе днеска няма да те отвличам. С тези дрехи, рето си се едно за тираджийска надпревара, не за парти. Много си забавен. Облякла съм това, което ми е удобно, а не с това, което искам да събирам мъжкото внимание. Ти моето внимание го имаш. Каквото и да се облечеш, но това няма значение. Госпожице, на къде я тръгваме? Може би към Тиран. Айде. Хайде. Какво става? Не очаквах да дойдеш. Това гаджето, че ли? Не, аз съм тираджийка. Това е Ника, новото момиче. Колко пъти ти казах, че се казва Никол? О, Ника, в Германия може и да има някаква разлика, тя тък му пристига от там. Още не знае какво говори. Българския малко и се губи, ама и трябват нови приятели и реших, че това е идеалният момент. Но както виждаш, тук всички са готини и се забавляват на максимум, така като те гледам майти за първи път. Ти изобщо не се притеснявай за мен, става ли? Хей, Георги, къде се губиш? Хайде да си продължим. Идвай. Оле, мале! Какво бе? Селянката е на партито вместо нас. Не мога да повярвам. Хора, искате ли това парти да го направим още по-забавно? Някой от вас има ли номера на Ния? Тя е там. Мисля, че го имам, секунда. О, супер си мила, давай насам. Сега ще я помоля да изсипе едно много забавно прахче. Ало, Ния? Габриела, защо звъниш? Нали знаеш, че имаме едни снимчици при мен? Какво искаш? Има едно момиче на партито, изглежда точно като селянка, няма как да я объркаш. Новото момиче ли? Същата. Искам да изсипеш от това прахче, което Роси раздава насам натам и да бъдеш сигурна, че ще го изпие цялото. Ясна ли съм? Как ще направя такова нещо? Това може да е опасно за нея. Не ме остави да довърша, че в противен случай абсолютно цялото училище ще има твоите малко по-специфични снимчици. Разбрали? Виждаш ли, че ни е добре? Не ме интересува. Съберете си партакеши и тръгвайте. След вас не искам да имам проблеми. Нас ще се приберат скоро. Никол, какво да те правя? Сега ще взима в нас. Хайде, хайде. Много си мил, Георги. Не ми се обяснявай. Тапанар. И какво? Как беше рождения ден? Добре. А кой е това?
Една приятелка стана и лошо. Моля те, да я приберем вкъщи, моля те. Да почнем да прибираме всички от улицата като кучета, така ли, сестра ми? Ами техните, ако се притеснат... Утре ще ги мислим техните, моля да помогнем да караме вътре, защото не мога сама. Добре, айде. Там на дивана я оставя. Никол? Никол? Ставай! Мале, къде съм? В нас. Вчера се напи, оповръща всичко и те прибрах тук и заспа. Какво? Аз бях на... Не, абсолютно нищо не си спомням. Беше красиво и по-добре. Колко часа? 8:18, защо? Мама ще са. With 35 million subscribers worldwide, Recharge has solidified itself as one of the most popular subscription services out there. And when OCU first collaborated with this subscription powerhouse, we made it possible to offer... Да. Къде си била и защо имаш изчупена чаша? Просто я изпуснах, понеже ми стана лошо. Като изпуснеш, не можеш ли да си изметеш после? Забравих, понеже исках да отида да се разхода малко на въздух. Защо изглеждаш толкова странно? Защо си гримирана с тия да ще гледаш? Ти луда ли си, тя го прави, за да се бута на учителите и да й пишат високи оценки. Така го минава винаги. Верно ли? Как пък си помислих, че пък точно тя може да бъде добра. Какво става, Ника? Здравей. Здрасти. О, супер! Ето го и човека, който ме остави на купона да си стоя сама. Как изобщо ти се навик да дойда на този тъп купон? Не съм те оставил. Целта на партито беше да се забавляваме. Ти се забавлява, аз се забавлявах. Запознали сте се, пък и не съм ти дете гледачка. Много съм се забавлявала. Буквално не видя ли, че ми стана лошо на купона? Не. Съжалявам, бях заед. Бил си заед с коя? С онази? О, Викторе, мога ли да дойда при теб? Никол, остави го. Добре, днес ще ти обърна повече внимание. Имаме вечеря, нали така? Мале, ама че и нагъл на вечеря ще идва у нас. Боже мой, айде идвай с мене към двора. Вие току-що се запознахте и вече ми се качвате на глава. Дай, остави, чакайте малко. Мили съученици, дами и господа, време е да представим и основният спонсор тази година, както и всяка друга година на нашето събитие, а това е именно Габриела Василева. Бурни аплодисменти за нея! Здравейте, мили съученици! Както знаете, всяка година съм главен дарител и спонсор на това прекрасно събитие. Всички ме познавате и знаете, че аз обичам да помагам на всички. Всички тук сме едно голямо, прекрасно семейство. Затова искам да поканя тук на нашата... Няколко думи за съучениците. Здравейте, мили съученици! Много се радвам, че ме приветствахте във вашето училище. Ей! Какво правиш, бе? Ти си! Ти адекватна ли си? Защо го направи това? Всяка жаба да си знае гьола. Защо направи? Всяка жаба да си знае гьола. Господине! Габриела! Никол! Веднага след мене! Тръгвайте! Тъпа селянка! Нормални ли сте? Господине, не видяхте ли? Пред мене! Това беше моето видео, чакайте дурата Филипа, моля байде. Видео, ма не знам. Чакайте видео, хора, че дурата пета да си това си България. Хора, тази приятели, чакайте имам, съм там, че чакайте това видео, където си България, чакайте това видео, където си България където мои приятели чакайте приятели, не знам на приятели има пая ми приятели, кога беше идеята ми, чао.
ai trong Việt.